В днешния епизод на Готини джаджи от Тему ще ви покажем гимбала Ouchuan XE3. Използвай кода по-долу и го вземи на половина от цената му. Това е сгъваем държач за телефон с 5Z управление и е супер лесно. Благодарение на триосната моторизирана стабилизация, видеото ви ще е гладко и професионално, дори докато се движите. Смяната между хоризонтален и вертикален режим става само с едно натискане на бутон супер удобно. И това не е всичко. Има и режим с жестове. Махаш с ръка и можеш да започнеш или спреш видеото, да включиш или изключиш функция и още разни неща. А най-якото, има различни режими на проследяване. Можеш да избереш дали да следи лице, тяло или предмет. Перфектен е за влогове, селфита, тренировки и всякакви други видеа.